Започва ли новата година с по-високи сметки за ток? Според част от потребителите, фактурите за електричество са драстично по-високи от тези за същия период преди година. Има ли промяна в тарифата и каква е причината за недоволството? Вижте в репортажа на Иван Кънчев и влизаме в разговор и анализ тук в студиото. Заради това съм купил този скъп котел. За да може да нямам разходи в електроенергията. Но, уви... Боян Миланов живее в Самоков. Отоплява къщата си на пелети. Топлата вода също идва оттам. За миналия декември, то е документирано, може би сметката ми е 90 или 110. А за този декември вече сметката ми е 480. Той твърди, че неговата сметка, но и на съседите му в последно време са чувствително по-големи. Откакто са сменени нашите електромери с те електронните, вече започват сметките ни да стават различни. Христо Димов е от Горна Оряховица. Топли се на климатик и неговите изчисления показват увеличение. Ами, може би е двойно разликата. Двойно разликата. Предния месец имахме 120 лева, сега са 260. Едно и също консумираме. Двама човека сме с жена ми, нямаме други хора, а консумацията е голяма. И за да може да остане от пенсията и за храна се налагат лишения. Лишаваме се от топлина. Топлина и по-малко разход на електроенергия и вода. И водата също е много скъпа при нас, която много проблеми също ни създава. От компаниите доставчици на електричество обясниха, че по-големите сметки идват, тъй като все повече домакинства са избрали да се отопляват с електричество. И че консумацията на ток през зимата нараства с 70%. Ако се сравняват едни и същи периоди в различни години, трябва да се вземе предвид и увеличението на цената от юли. Важно е да се обърне внимание и на уредите, които използваме и колко добре е изолирано жилището ни. Възможно е при съмнение електромерът да бъде проверен. От Асоциация Активни потребители напомнят, че това може да не е безплатно. Платно. Може да пусне искане до дружеството за такава проверка. Съответно, може да се смени електромера с временен и този да се даде за изпитване в лаборатория. Но, ако се окаже, че сигнала ни не е основателен, ние трябва да платим цената. За новините на Нова, Иван Кънчев. И така, енергийният експерт Иван Хиновски е тук при мен. Здравейте, господин Хиновски. Радвам се да ви видя за първи път от тази нова година. Всъщност, ни гостувате. Да. Здрава благодаря да е. За поканата. Благодаря за поканата. Какво обаче става с сметките за ток? На какво се дължи това осезаемо увеличение в фактурите на потребителите? Имате ли вие обяснение? Няколко компонента влизат в този ръст на цената. Първо, имаме едно повишаване на регулираната цена. Аз смятам, че тези абонати, които са получили по-високи сметки, използват многотарифни електроуреди, т.е. тези модерните с дистанционно отчитане, в които има възможност да се програмират различни тарифи на електроенергията. Трябва да е ясно, че през зимата поради неравномерното производство на фотоволтиците и тяхното фактически спиране след 5 часа, на България се налага да внася голямо количество скъпа електроенергия отвън, което всъщност води до... Това е основната компонента в цената на електроенергията. Високата тарифа на електроенергията след 6 часа вечерта, от 6 до 10. И ако тези потребители имат възможност да си отложат потребление в този период, например, перални, миални, хладилници, бойлери, извън пиковото време 5 до 10, сигурно ще получат по-ниски цени, по-ниски разходи за електроенергия. Очаквате ли това да се задълбочава като тенденция, повишаването на цените или не? Очаквам, предвид високият обем на мощности, заявени за присъединяване на фотоволтиците, очакват се още 700 до 1000 мегаватта в най-скоро време. Тази неравномерност, свръх електроенергия, свръх производство в обедните часове между 10 и 5 и нула производство след 18 часа води до изключително голяма неравномерност на предлагане потребление, предлагане търсене и от тук тази разлика в цените ще се задълбочава. Ако
България не вземе мерки да компенсира този недостиг, тарифен недостиг чрез ПАВЕЦ или водно-електрически централи, или да кажем водни централи, такива, чието производство е прогнозируемо. Защо не е толкова скъп ток, който произвеждаме в България? Пак това се чудя. Внасяме ток отвън, защото е по-евтин. Да, защото е от фотоволтичен произход. А ние защо него... си произвеждаме скъп ток? Имаме мощности. Няма въглеродна компонента в цената. Значи тока, който внасяме, така, обикновено е вятърна енергия и фотоволтична енергия. Обикновено. И също спекулативна енергия от въглища от Турция, защото Турция не е длъжна, не участва в борсата за търговия, т.е. в техната цена не влиза компонента въглеродни емисии. Нашата електроенергия в комплекса Марица Изток и в Бобов дол, дори ТЕЦ Бобов дол вече спря работа, точно поради високите цени на високите емисии, защото те вдигат цената с повече от 30%. И цената на електроенергията от ТЕЦ Марица Изток, например, минава 340 лева на мегаватт час, докато фотоволтичната внасяме на 150 до 200 лева е цената на енергията, на възобновяемата енергия, защото тя няма компонента квоти въглеродни емисии. Какво може да направи държавата ни, за да се намали тази цена на тока, на този ток, който си произвеждаме у нас? И има ли какво да се направи всъщност? Би могло да се направи, би могло да се помисли за няколко неща. Първо, електроразпределителните дружества, а и В енергийната политика да залегне една много важна политика, която до сега само се загатваше. Това е така нареченото DSD или управление на потреблението. Това какво на практика означава? Това значи, че потребителите чрез електронни автоматизирани системи, така, на някои потребители се забранява автоматично включване на електроуреди, които не е изключително важно да бъдат включени в този момент, което ви казах. Също важи и с редица предприятия. Редица предприятия, които могат да отложат потреблението в вечерния връх между 6 и 10, да бъдат отложено за след 10 или преди това. Това би довело до изравняване на графика. Това е политиката за управление на потреблението. Това е една основна политика. Ще се върнем по времето на комунизма с режим на ток и така нататък. Не, режим никога няма да има. Значи, режим го забравяйте. В България също до режим няма да се стигне, защото самите ние имаме възможност да произвеждаме електроенергия два пъти повече, отколкото потребяваме. Въпросът е, че тя е по-скъпа от тази, която се предлага на борсата. От тук идва проблем. Нашите топлоцентрали стоят, не произвеждат електроенергия, защото им е скъпа. Борсата предпочита ВЕИ енергия, дори вносна, защото е много по-евтино от тях. Това е основният проблем. Гърция какво правят там? Понеже си говорихме в разговор, имахме преди да влезем в ефир, когато ви посрещнах в студиото и говорихме за едни газови тецове. Да. И всъщност вие ми обяснихте, че това е един от вариантите на добър механизъм. Да. За работа и евтина енергия. Гръците направиха това, което ние дълго време се чудехме да го направим ли в Марица Изток, няколко блока да бъдат... Ма така и не е направено. Не е направено, защото изисква първо инвестиции, второ, цената на газа беше много висока, необещаващо спадане на цената на газа. Гръците направиха няколко такива газови теца, които в момента се, поради ниската цена на газа, са конкурентно способни на регионалните борси. Те продават и в Сърбия, продават и в Румъния. Тези газови централи, тяхната особеност, те са вид тецове, само че работят на газ. Огромният им плюс на тях от системна гледна точка, че те много бързо се стартират. Много бързо се пускат в експлоатация, когато диспетчерите ги изискват. Те казват, до 5 минути можеш да имаш 100 мегавата или 200 мегавата. Те включват и правят 200 мегаватт. Когато един ТЕЦ се изисква часове наред за подгряване на системи, на топломерни повърхностни, т.е. сложни механични процеси тъкът и затова те са по-тромави и разбира се, на въглища са много по-скъпи в момента заради вредните емисии. Има ли бъдеще в нашите ТЕЦове с въглищата всъщност да се
дефинират, моделират, преформатират системите ми да станат газови тецове или не? Вижте, може ли това да е някакъв алтернативен вариант? Ще ви кажа, че има възможност, но е малко вероятно. Няма бъдеще, защото една такава инвестиция в този момент на фона на чукащата на вратата конкуренция на възобновяемата енергия и на ядрената енергия, която в скоро време ще стане силно конкурентна, защото тя не плаща глобите емисии, прогнозируема е и дава възможност за плавно, т.е. така нещо банд производство, плавно производство за месеци наред. Нашите тецове биха могли да направят, биха могли да направят много неща. За голяма жалост там едни обещаващи идеи, много хора спекулативно ги посетиха. То не бяха малки модулни реактори в комбинация с котлите. То не беше олавяне с съхранение на CO2. То не беше газификация на въглища. Единствената разумна алтернатива е да се направят, да се измислят технологии, които улавят въглероден диоксид. Улавят. Те са обаче много скъпи. Или използват природен газ. Но цялата мощност в Марица Исток, в комплекса Марица Исток е абсурд да бъде преоборудвана в газовите цели, защото няма такъв пазар. Но 2-3 блока биха могли да се направят на газ. Да. Но това трябва да стане сега незабавно, докато има все още някаква пазарна ниша. И има възможност да се продава тази енергия. И теплично Марица Исток е изключително ключов логистичен център за износ на електроенергия към Турция и Гърция. Това е единствената връзка на България. Така че в този район биха могли да се направят по този начин няколко блока в Марица Исток. Марица Исток 2 говоря в държавата. За да може да се търси някаква компенсация за тези мощности. Добре. Понеже ми се иска в последната минута да си говорим и за предстоящия енергиен форум на 25 януари, искам само в едно изречение да обобщим това, което ни казахте за сметките за тока. Можем ли да направим прогноза до къде може да стигне цената? Аз знам, мисля, че не обичате да правите прогнози. Не обичам, защото... Обаче за целта на новините е полезно, а и хората горе-долу да се ориентират до къде могат да стигнат като стойност. Ако България не вземе спешни мерки да си регулира спекулативни инвестиционни интереси в фотоволтични централи, т.е. то е бум, да се прекрати, да се разпредели по региони. И второто важно, нещо, да се намеря среща за акумулиране на върховата енергия и нейното отдаване в по-късните часове на вечерния пих, електроенергията ще се движи нагоре. Цената на тази неравномерност ще става все по-голяма и цените ще растат. Добре. Господин Хиновски, на финала 25 януари, енергиен форум, какво ще се обсъжда там конкретно? Какво очаквате като равносметка? Вижте, това е един форум, който крайно време беше да се организира. Ние искаме и се случва да направим един преговор на нашата ядрена, състоянието на нашата ядрена стратегия, ядрена енергийна стратегия. На този форум ние сме поканени, защото на политическо ниво е ясно, че се поддържа 7-8 блок с EP1000, но на експертно ниво енергийната общност иска да чуе същността на тези проекти. Какви рискове има? Регулаторните изисквания. На тази конференция идва вице-европейският еврокомисар. Идва един от шефовете на OECD. Преведете го. OECD, това е Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Това, което ние дълго време сме... ОИСР, където му казвате работодателите, аз така го разпознавам, а сега като го казахте, ОИСД не изключих, че е на английски, да. Идва директора на тяхната ядрена агенция. Ние не сме членове още между ОИСР. Ние не сме, обаче ще се опитаме. Искаме да бъдем. Изключително важни политики. Те ще ни представят съвременните изисквания. Ние в България все още не се познават, не са известни критериите, които трябва да отговарят този проект. Какво трябва да се направи като организация, логистика и така нататък. Тоест, ние искаме да чуеме
На второ ниво, тъй като на политиците им е лесно. Те избират един прък, штракват и казват да това правим. Но енергийната общност иска да чуе проблемите, изискванията, нивата на безопасност. Що е то EP1000? Ние казваме EP1000 в България. Много малко хора знаят. Това е реактора, с който ще бъде оборудван, ще бъдат оборудвани 7 и 8 блок. Много хора нищо не знаят. Аз го познавам, защото съм работил много дълго време по този прък, преди години. Но енергетици, хора от електроенергиен системен оператор, от регулатор, искат да чуят основни принципи на безопасността. Как ще се изгражда, на какъв принцип ще работи този проект? Добре, ще очакваме тогава новини. Очевидно ще има доста експерти и на високо европейско ниво, имам предвид, като позиции заемащи. Така че ще проследим този форум, господин Хиновски, ще ви поканим отново да видим посоките. Нещо важно, идва един експерт по финансиране на такива проекти от Великобритания, които са магиосници на изобретяване на подходящи финансови схеми за такива проекти. Те си измисли договор за разлик и капацитет. Като кажете схеми, не звучи добре да ви кажа. Схема е модел. Шегувам се. Така че би трябвало большинството наши политици, които се мислят за енергийни политици, да дойдат и да чуят. Не да хвърлят. Да чуят много неща, ще ги разочароват като тежки изисквания. Не си мисля, че така е лесно. Стоим фабрика за пилета. Не, това е за съвсем друг проект, много по-сложен, с много по-сериозни изисквания и така нататък. Благодаря ви, господин Хиновски. Ще видим и колко всъщност наистина от политиците днес у нас ще посетят енергийния форум и наистина ще се заслушат в това, което ще бъде споделено там. Продължаваме с реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук.